Здравейте, приятели! Аз съм Илиан Маринов и в днешното видео искам да помогна на всички тези от вас, които виждат обработката на видео като нещо страшно и трудно. Искам да ви покажа как да работите с един доста нов софтуер, който обаче е направен по прост начин, но в същото време много мощен. Става въпрос за Adobe Premiere Rush. Това е софтуер, който можем да се инсталираме на компютър, на таблет или на телефон и да го използваме, особено ако плащаме. В същото време, това е софтуер, който ни позволява да обработваме видео, да обработваме аудио, да го изчистваме от шум, да записваме аудио като voice-over, също така да уразмеряваме видео от хоризонтален формат в вертикален или квадратен за различните социални мрежи, да използваме професионални транзиции и анимирани текстове, за да изглежда видеото ни много по-стойностно и професионално направено. След като обработим видеото, можем да го споделим в социалните мрежи директно от самия софтуер или да го експортнем като видеофайл на нашия компютър. Всичко това не е толкова трудно, колкото изглежда, но съвета, който мога да ви дам е не търсете в интернет кой е най-добрия софтуер за обработка на видео. Защото вероятно резултатите, които ще ви излязат, са други програми, които ние използваме за професионална обработка на видео, но разликата в процеса е огромна. И ако вие тръгнете да се учите как да използвате един професионален софтуер за обработка, много е вероятно да се откажете на половината на пътя, защото е изключително сложно. И изисква години всъщност, за да усетите правилно настройки на цветове, на аудио и така нататък. А с софтуер като Premiere Rush можете всичко да го правите много по-бързо, много по-лесно и пак да постигнете напълно професионални резултати в повечето случаи. Това е точно което искам да ви покажа днес. Когато отворим Premiere Rush, първото нещо, което трябва да направим е да създадем един нов проект, в който да работим. Когато създаваме този проект, трябва да му напишем име, след което да изберем файловете, с които искаме да работим. В случая, аз ще избера един видеозапис и няколко допълнителни елемента, които ще ми помогнат да направя видеото доста по-интересно. Когато кликнем върху един файл, можем да се върнем, да отидем в друга папка и да кликнем върху друг, за да кажем на Premiere Rush, че искаме да работим с тези файлове. В случая избирам и музика и ще добавя вече създадени интро и аутро за видеото. Виждате, че Rush поставя всичко в така наречения таймлайн. Това е линия на времето, където са всички файлове. Виждам един дълъг файл, също както и интрото и аутрото, които ги е поставил накрая. Тук можем да видим в каква позиция е четящата глава. Ето виждате, че когато я движа, тази стойност се променя. Отдясно имаме времетраенето на цялото видео. Имаме бутон, с който прескачаме към следващия или предишния клип, също така към следващ и предишен фрейм и стартиране на видеото, както и пауза. От тук можем да го пуснем на цял екран. От тази иконка можем да променим формата на видеото. От хоризонтален към вертикален. Четири към 5, подходящ за Facebook и Instagram, също както и квадрат. Ние ще се придържаме към стандартния хоризонтален формат 16 към 9. Сега снима, нали? Здравейте, приятели! Аз съм Илиан Маринов и в днешното видео искам да помогна на всички тези от вас, които виждат обработката на видео като нещо страшно и трудно. Искам да ви покажа как да работите с един доста... Виждате, че началото трябва да бъде изрязано. Здравейте, приятели! Някъде от там, но не виждаме ясно от къде точно. Как да вземем това решение? Най-лесният начин да го направим е да видим аудиото. Когато видим вълните на аудиото, можем да разберем много лесно откъде започвам аз да говоря. Тук имаме различни опции. И избираме тази, която разпъва аудиото и не позволява да го видим ясно.
Сега снима, нали? Здравейте, приятели! Ясно виждате в кой момент започвам да говоря. Можем просто да сложим там четящата глава и да кликнем върху ножиците. Или също така да използваме клавишната комбинация, всъщност тя дори не е комбинация, а просто клавишът S. Също така можем да дублираме клипа или да отворим други настройки. В случая аз искам да го изрежа от тук. Виждате как се раздели на две, като първата част мога да изтрия, кликвайки върху кошчето или натискайки бутона Delete. Също бих могъл да хвана началото на видеото и да го придърпам към момента, от който искам да започне. В случая точно преди да започна да говоря. Виждате как Premiere придърпва видеото наляво, за да няма празно пространство. Здравейте, приятели! Аз съм Илиан Маринов и в днешното видео искам да помогна на всички тези от вас, които виждат обработката на видео като нещо страшно и трудно. Искам да ви покажа как да работите с един доста нов софтуер, който обаче е направен по прост начин, но в същото време е много мощен. Ако виждате липса на синхронизация с аудиото, това е защото записвам екрана си докато обработвам това видео. Става въпрос за Adobe Premiere Rush. Това е софтуер, който можем да се инсталираме на компютър, на таблет или на телефон и да го използваме, особено ако плащаме. В същото време... От дясната страна имаме различни настройки, с които можем да направим видеото си много по-интересно. От тук можем да добавяме заглавия или текстове. Когато казвам Adobe Premiere Rush, би било хубаво да се изписва на екрана. Имаме много различни текстове и дизайни, като ние също можем да добавим други. В случая ще избера нещо, което е подходящо. Този тайтъл конкретно има лилав елемент, който е същия тип лилаво, от което е направено логото на Premiere Rush. Ако го сложа върху самия клип, ще го отреже, но мога да го кача над него, така че да се виждат едновременно. Това е подобно на леерите в Photoshop. Adobe Premiere Rush. Това е софт... Ето сега имаме заглавието, но искаме да го променим. Да сменим текста, да сменим размера и да го направим точно така, както искаме. В случая ще избера един типичен за нашите видеа шрифт, който е Bebas. Можем да променим цветове, размер на шрифта, колко точно видима да бъде сянката, допълнителни настройки, също както и разстояние между буквите. Ако кликнем два пъти бързо върху една настройка, то тя ще се рестартира. Можем да работим върху формата. В случая тя е лилава, можем да променим цвета и, ако решим, да добавим сянка и други детайли. Можем да го преместим както пожелаем. Виждате, че е с размера на самото видео, но ние можем да го преместим и да го поставим където на нас ни е удобно. Също така можем да го направим по-голямо или по-малко. Ето така вече изглежда добре. Premiere Rush. Това е софтуер, който можем да се инсталираме на... Можем да добавим един файл, какъвто и да е файл, за да направим видеото си по-интересно. В случая искам да добавя иконката на Premiere Rush, която мога да намеря на компютъра си. Кликвайки върху Add, ние просто я добавяме към видеото. Тя отива на някаква позиция, която най-вероятно няма да ни е удобна. Просто можем да я хванем и да я преместим там, където наистина искаме да бъде. В случая искаме да бъде над самото заглавие, което написахме, със същата продължителност, но с подходящ размер. По този начин променяме размера, преместваме я, изключително интуитивно е. И я изравняваме с самия тайтъл. Можем да преместим тайтъла малко по-надясно, за да подобрим стила и да удължим времетраенето, през което се вижда тази иконка, малко повече. Premiere
Premiere Rush. Това е софтуер, който можем да се инсталираме. Но забележете как иконката Premiere се Rush появява рязко. Това е софтуер, който можем да се инсталираме на компютър. Иконката се появява рязко, но тайтъла, самият текст, е анимиран. От тук можем да изберем различен вид транзиции. Имаме Cross Dissolve, което просто кръстосано показва следващия клип. Premiere Rush. Това е софтуер. В случая това е най-подходящото. Но ако искаме, можем да използваме Deep to Black, което означава, че потъва към черно или към бяло. Здравейте, приятели! Те са подходящи за начало или край на даден клип. Здравейте, приятели! Аз съм Илья. Най-често бих използвал черно. Можем да изтрим тази транзиция и виждате как всъщност тайтълът стана доста по-интересен. Premiere Rush. Това е софтуер, който можем да се инсталираме на компютър, на таблет или на телефон и да го използваме, особено ако плащаме. Но какво друго можем да правим? Тук имаме интрото, което трябва да бъде преди този главен клип. След което имаме аутро, което трябва да бъде в края на видеото. Просто хващаме и преместваме интрото в началото. Здравейте, вижте колко рязко минава от интрото към клипа. Ако сложим една транзиция към бяло, би било много по-приятно. Здравейте, приятели! Аз съм Илян Маринов и в днешното видео искам... Това е края. Добре, спираме записа. Тук е аутрото. Него ще го поставим на правилното място по-късно, когато изрежем и решим кога точно ще приключи това видео. След транзициите имаме контрол на цветовете. Това е едно от най-интересните неща. Имаме готови шаблони, кликвайки върху които можем да изберем различни стилове на цветовете. Те са зададени, но след това можем да създадем наши. Също така можем да контролираме до каква степен да бъдат приложени към нашето видео. Да речем, че ви харесва този стил, но малко по-малко. Ето така можем да го намалим и да намерим къде е перфектната точка, в която изглежда добре. Също така имаме ръчни настройки, които са за малко по-напреднали. Ето аз в случая ще направя настройка, с която ще коригирам това видео, така че да изглежда наистина добре. Също мога да се върна да избера даден шаблон на цветове и да го променя, добавяйки ръчни настройки, за да постигна оптимален резултат. Намалям малко степента на приложение и продължавам да настроявам. Тези настройки са много финни и реално изисква време да се научим. В случая имаме контраст, експозиция, светли тонове и сенки. Кликваме два пъти, за да рестартираме. Имаме температура на цветовете, Vibrance, което е контрол на цветовете, за това колко ярко да се виждат, също както и сатурация. Имаме Faded Film и Vignetting. Това създава светло или тъмно сияние около видеото. Също можем да контролираме колко плавно да преминава към светлото или към тъмното. В случая аз ще го направя възможно най-плавно, така че да не си личи. Целта на всяка една видеообработка е да не си личи, че видеото е обработвано на практика. Ако аз кликна тук, мога да създам един шаблон на база настройките, които съм направил. Това е много полезно в случаите, когато ще записваме винаги на едно и също място и по един и същи начин. Когато го направим веднъж и го запазим, няма нужда следващия път да настроиваме наново цветовете. Просто можем да изберем измежду различните настройки, които вече сме създали за различните ситуации, в които сме снимали.
Ето в този случай сме запазили тази настройка и тя е готова. Можем да я приложим по-силно или по-слабо. Изглежда добре. Вижте разликата между включени и изключени ефектите на цветовете. Кой е най-добрият софтуер за обработка на видео? Защото вероятно резултатите, които ще ви излязат, са други програми, които ние използваме за професионална обработка на видео, но разликата в процеса е огромна. И ако вие тръгнете да се учите как да използвате... Speed позволява да променяме скоростта на видеото, на цялото видео или на определена част от него. Чрез тези маркери можем да изберем определена част от клипа, която искаме да ускорим или забавим. Хайде да я ускорим, колкото да разберете как точно работи. Резултатите, които ще ви излязат, са други програми, които ние случай. Това е... Можем да контролираме доста по-финно и точно параметрите. Също така можем да добавим рампинг, което означава малко по-плавно ускорение към максималната скорост и по-плавно намаляне. И започваме от начало. След това искам да ви покажа настройките на аудиото. Това са изключително важни настройки. Когато работим с такъв тип видео, много често имаме шум, имаме различни проблеми, които искаме да разрешим в последствие. Тук вдясно виждаме маркерите на това колко силно се чува аудиото. След като обработим видеото, можем да го споделим в социалните мрежи директно от самия софтуер или да го експортим като видеофайл. Виждаме, че е малко ниско, така че можем да го увеличим. Всичко това не е толкова трудно, колкото изглежда, но съвета, който мога да ви дам е не търсете в интернет кой е най-добрият софтуер за обработка на видео. Защото вероятно резултатите, които ще ви излязат... Можем да мютнем видеото. Които ние използваме за професионална обработка на видео, но... Можем да изберем какъв тип аудио е. Дали е реч, музика или друг тип. Както виждате, Rush автоматично е разбрал кое е музика и кое е реч. По този начин оптимизира аудиото, за да звучи още по-добре. От тук можем да направим допълнителни настройки. В случая можем да намалим шума в аудиото. Резултати в повечето случаи. Това е точно което ако прекалим с тази настройка, звучението става много изкуствено. Така че, сядаме на компютъра. Вижте как в момента, в които не говоря, има шум, но ние можем да го ограничим. На аудио и така нататък. А с софтуер като Premiere Rush трябва да изберем правилната доза от всяка една настройка, за да звучи всичко перфектно. А с софтуер като Premiere Rush можем да намалим и ехото. Разликата в процеса е огромна. И ако вие тръгнете да се учите как да използвате един професионален софтуер за обработка, много е вероятно да се откажете на половина. Можем да подобрим звука, избирайки дали гласа е мъжки или женски. А с софтуер като Premiere Rush можете всичко да го правите много по-бързо, много по-лесно и пак да постигнете напълно професионални резултати в повечето случаи. Това е точно което искам да ви покажа днес. От тук можем да спрем единия канал или другия. Окей. Така че, сядаме на компютъра и започваме от начало до край. Настройките, които направихме, са доста фини и понякога не си личи много каква е разликата. Обработка на видео. Защото вероятно резултатите, които ще ви излязат, са други програми, които ние използваме за професионална обработка на видео. Сега можем да сложим музиката, за да имаме някакъв фон, върху който да говорим. Здравейте, приятели! Аз съм Илия Маринов и в днешното видео искам да помогна на всички тези от вас, които виждат обработката на видео като нещо страшно и трудно. Това е истински проблем. Не може музиката да е толкова силна. Как тогава да го оправим? Покажа как да работите с един доста... Разбира се, можем да намалим нивото на музиката, но аз искам музиката да звучи силно
в началото, когато е интрото, и модерирано, когато говоря. Можем първо да кликнем на Auto Volume и след това на Auto Duck. Това, което прави, е, когато няма глас, да увеличава музиката, а когато има глас, да я намаля. По този начин всичко се идва на мястото и абсолютно автоматично. Здравейте, приятели! Аз съм Илиан Маринов и в днешното видео искам да помогна на всички тези от вас, които... Забелязахте ли разликата? Ето вижте как визуално дори представя намалянето на звука. Здравейте, приятели! Аз съм Илиан Маринов и в днешното видео искам да помогна на всички тези от вас, които виждат обработката на видео като нещо страшно и трудно. Окей, това звучи много по-добре. От тук можем да трансформираме видеото. Можем да го преместим хоризонтално, наляво или надясно. Можем да го движим вертикално. Можем да го завъртаме. И също така да променим прозрачността му. В какви случаи бихме искали да променим прозрачността на едно видео? Спомнете си иконката, която поставихме и текста. Ако ги направим малко по-прозрачни, всъщност можем да постигнем интересен ефект. Видеото би било доста по-професионално, ако има лека прозрачност. Premiere Rush. Това е софтуер, който можем да се инсталираме на компютър. Това е един добър начин да го използваме. Също така можем да доближаваме и отдалечаваме видеото. В случай тези две настройки са заключени една с друга, но ние можем да ги отключим и да ги движим по-отделно. Разбира се, изключително рядко бихте искали да направите нещо подобно, но опцията съществува. Също имаме изрязване, като можем да изрязваме отгоре, отдолу, отляво и отдясно. С идеята да добавим нещо друго до нас, за да запълним видеото. Можем да направим краищата на видеото малко по-приливащи, в случай, че слагаме това видео върху друго. Рядко бихте го използвали, но все пак ви го показвам. Сега, реално ние няма да използваме цялото това видео. Нека видим докъде ще го изрежем. Имайте предвид, че при обработката на видео е изключително полезно да го гледате много пъти, за да можете да имате право на самооценка и да премахнете всичко, което е излишно. Да решите къде до къде трябва да бъде всеки един кадър, как да го прекъснете и как да го смените. Не можем да обработваме видео по автоматичен начин и без да мислим. Това е креативна работа, която изисква мислене и импровизация. Или на телефон и да го използваме, особено ако плащаме. В същото време, това е софтуер, който ни позволява да обработваме видео, да обработваме аудио, да го изчистваме от шум, да записваме аудио като voice-over, също така да уразмеряваме видео от хоризонтален формат в вертикален или квадратен за различните социални мрежи, да използваме професионални транзиции и анимирани текстове, за да изглежда видеото ни много по-стойностно и професионално направено. След като обработим видеото, можем да го споделим в социалните мрежи директно от самия софтуер или да го експортнем като видеофайл на нашия компютър. Всичко това не е толкова трудно, колкото изглежда, но съвета, който мога да ви дам, е не търсете в интернет кой е най-добрият софтуер за обработка на видео. Защото вероятно резултатите, които ще ви излязат, са други програми, които ние използваме за професионална обработка на видео, но разликата в процеса е огромна. И ако вие тръгнете да се учите как да използвате един професионален софтуер за обработка, много е вероятно да се откажете на половината на пътя, защото е изключително сложно. И изисква години всъщност, за да усетите правилно настройки на цветове, на аудио и така нататък. А с софтуер като Premiere Rush можете всичко да го правите много по-бързо, много по-лесно и пак да постигнете напълно професионални резултати в повечето случаи.
Това е точно което искам да ви покажа днес. Окей, така че сядаме на компютъра и започваме от начало. Тук единствения проблем, който имаме е, че музиката не стига за аутрото, затова можем да дублираме песента и да я сложим още веднъж. Нека чуем как се получава. И пак да постигнете напълно професионални резултати в повечето случаи. Това е точно което искам да ви покажа днес. Окей, но може би ако го издърпаме така, че да започва когато започва интрото и да свършва когато свършва интрото, би било по-интересно. Нека видим. Окей. Сега това, което можем да направим е да експортим това видео, за да имаме крайния продукт завършен. За целта кликваме върху бутона Share, което означава споделяне. Оттам имаме няколко опции. Първата е най-простата. Да експортим като видеофайл на нашия компютър. Втората е да го споделим в YouTube, да го споделим в Facebook, Instagram или Behance, което е платформа на Adobe. Най-простичкото и логично е да го експортим като нормално видео на нашия компютър. За целта просто пишем заглавието, след което избираме правилния формат за това видео, в зависимост от това как сме го записали и за къде е то. Къде искаме да го публикуваме? Кликваме върху Advanced Settings и от тук имаме други шаблони. В случая аз искам да го използвам за YouTube с резолюция Full HD 1080p, но имаме много други резолюции и цели. Ето виждате как настройките автоматично стават такива, каквито ще ни дадат възможно най-добрите резултати за YouTube конкретно. Кликваме върху Export и изчакваме видеото да бъде експортнато от Premiere Rush. Това е труден процес за нашия компютър, така че тук ще усетите най-вече колко е мощен компютъра ви. Ако не е много мощен, тази обработка ще отнеме повече време, ако е мощен, ще отнеме по-малко време. Какъвто и да е случая, в крайна сметка ще получите готовото видео, така че не се притеснявайте. Ако се наложи, просто изпийте едно кафе и всичко ще е готово след това. Можем да прегледаме готовото видео в Rush. Или да го отворим в файл експлорера. Е, приятели, хареса ли ви това видео? Ако да, може да го харесате и в същото време, ако имате някакви въпроси, ако нещо не съм споменал или ви е хрумнало, че имате нужда от нещо, което не сте видели как се прави, задайте ми този въпрос в коментарите и ще се постарая да ви отговоря възможно най-бързо. В същото време, ако имате приятели, които имат нужда от този тип познания, как да си обработват видеята сами, можете да ми изпратите това видео и да им помогнете, защото е напълно безплатно и на практика е от някой, който работи с видео, а не просто да ви показвам как да си кликате на компютъра. Окей? Аз съм Илиан Маринов, ще се видим съвсем скоро в следващото видео, където ще ви покажа нови интересни неща, свързани с видеообработката. До нови срещи!